Kurtkę szybkę na stronie wejdę. Долу и беше малко, бе. Мисля, че беше котка или лисица. Ето тук и седи козина. Да. Козина. Така, не залегай там, братче. А, диво животно е някакво. Да, бе, козина. Лисица, бате. Бате, нема време, като ще бъде. Лисица. Нема влезна. Аз само видях как влезна под колата. Е, тая е. Има една подкалник. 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 Ага, ага. Само за секунда, само така, джуп, едно оранжево влезна под колата. Само е така пук и край. А ти видя ли? Видя го за една стотна. Само едно мигване, брата. Да, бе, от нас е нещо. От нас ли е, бе? Да, бе. Верно ли е? За съжаление нямаше как да реагираме на лисицата и я смотахме с гумата, но отдолу под колата няма нищо, освен какво ще пива, так? Кални, кора и казанчета за чистачките. Минахме метър, а можеше още по-зле да бъде. Сега се намираме в някакво село, което пише, е тук може да видите как е разрушено, което пише, че е само 9-10 жителя, което предполага, че гьолчетата около него би трябвало да има адски много риба, такава ни е логиката. Ето вижте и тая къща. Селото е полуразрушено. Има само 9 или 10 постоянни жителя, сега може да има и повече по празниците. Се надяваме да има адски много риби в гьолчетата около него и да от години никой да не е ловил, или ако е ловил, да е лови само един човек. Днес ще търсим щуки, защото на откриването не успяхме да хванем щуки, набарахме яко бели. Този клип ще го видите малко по-натам, как бели кълват на щукарски примамки с метален повод, а сега се запътваме към дивотията и към щуките. Пожелайте ни успехи, ударете един лайк още в самото начало, за да не се капотясаме. Ударихме 1500 км и кой да видиме на гьола? Местни! Капацитето и Генчо Смаус. Ние винаги сме местни, аз съм местен на всекъде. Как са набарали тайната поста на 3000 км от София? Аре, че тия ще ни изловат рибата. Давай да ги убиеме майсторите. Стига, бе, брат. 150 грама. Стига, бе. Панкара, бе, брат. Абе, бе, че изплащате штуките от гьола. Гледай тук, джиго, и това на Тошко произведенията. Бас. Ура, чека само тате да кихне, нали така беше. Единствената пролука, от която може да се влезе в гьола, хора. Аз съм Мишо от Twitch Fishing, вие сте с канала на Twitch Fishing, в момента ще ловиме щуки, надяваме се да хванеме много и едри щуки, да видим времето ще покаже, малко е мръчкаво. Взел съм най-новия сонар на Deeper, за който още не му е направена и световната премиера, ще го видите за пръв път. Ще тестваме и новия воблер, але общо взето ще има много интересни неща. Те са абонирали за този канал и вече виждате червен екран, трябва да натиснете бутона абонирай се тук долу. И всичко ще се оправи. Натиснете камбаната всички или all, за да получавате известия от всички клипове. И за тези, които са членове на канала, много им благодаря за подкрепата. Ако искате и вие да сте члени да подкрепите канала, може да го направите тук долу от бутона Стани член. Айде, почваме ги! Браво, заковахме. Ау, на цвът. Как ме взе? 3-2! Долу ли си дамо? Важното е, че взе на алминката. Ма, по-ни си долу, ли? Не, знам ли го на къде. Пак на цвъцко. Това е по-хуба. Хубаво. Това е добра, брат. Как го е лапнала цвъцко на цели? Същия пайки си. Малко по-ведре, да. По-ведре от твоето. Абе, къде ми е телефон? Нямам си не представа. Нямам си го удавил. А? Нямам си го удавил, че тук не мога да намерим. Ще има да звъним. Да се гмуркаме.
Не, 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 го тук на кутията си. Писе. Явно, че съм много, защото и тримата хванахме, и аз, и Марто, и Дакът. А? Вие захранихте там. Така де, така де. Още една. Пак на ЦЦ-то, но тая е още по-малка. Тая даже няма и да я снимаме на другия цвъцко. Бебещо кленце. Както предположихме, хора, тук се оказа щукарския рай. Може би около 30 минути хванахме 4 штуки. За сега успешните примамки са тези тумбестите. Ще видим по-натам, може да експериментираме, за да хващаме и по-големи риби. Да се надяваме да хванеме някоя голяма баба штука. Колко пада и мернаме? Мернаме. 88 сантима. Аре, кере. Как да не? Добра, бе. Кепа, дай кепа. Кепа, дай кепа. Страшна ебата. Същия звер. Та, тебе не те ли фащах вече, ма? Ми да, тая я фащах. Стига толкова. Оли, викни мама, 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 мама. Бате, ачо. Геле капацитет, урез. Рязка смяна. Тук е подводна гора. Трофейка на зеленото жабе. Такива крокодили не се пускат в лодката, геле. А, без на цаперица. Чекай, бе, свали я по-надоле на я фанах, бе. Тя не мога да се фане това, бе. Избега от кадър. Видели? Ево, ево то. Човече, жале. Е, това е пацото. Покажете примамката. От един час не сме имали никакъв удар. Но абсолютно никаква примамка. За момента имаме 4 риби. Колегите и те имат 4. 4 на 4. Общо взето се гледаме да ги дърпаме от папурите или заставаме плътно в папурите, мятаме от ляво и от дясно. Не, първо хвана Даката, след това хвана Марто, след това хвана Хас и след това хвана и Гелето. Което се случи за може би за 10 минути хванахме 4 штуки. И изведнъж спря. Просто се активизират. Явно навсякъде има штука, без значение къде сте застанали, гьола е фул със штука, но трябва да и прищрака нещо в мозъчето и да се активизира. Ма това е, беше голям цвънкен цвънкен. Туметнах и тя ги изигра точно след това свеж. Извърте. Ага. Ау, бат крок! Геле, ела с кепа, бе! Бате, на тапа ли ти кълзнята? На тапа, виж, на шаранова тапа. На шаранчето на Twitch Fishing. На павката шарана. С първото метан. Айде да откачим безпроблемно да не спука лодката. Ето го, шаранчето. За Мишо, Twitch Fishing. Голия шаран. Първо мятане, удар. Марко е оператор, затова ви се вие свят в момента, защото гледа на другата страна. Извива. Всъщност се ловива някакси. Лови. Готиното на риболова е това, че хвърляш примамка, въртиш и никога не знаеш какво ще излезе. Надяваме се да излезе нещо голямо. Сега излиза нещо малко, но никога не знаеш какво ще ти удари на линията. В това е магията на този риболов. Мяташ железа, дървени примамки, силикони. Ето тук мятат някакви гюдери и даже колегите по 40 санта и не знаеш какво ще излезе от другата страна на линия. Едно очакваш, друго излиза. А скалчето голям кеф. И за отлодка, касак, направо ми пълни душицата. Много приятна въдица. Първо белите ги бих на нея, след това и тия рибки. Любима ми е. Наистина се надявам да има производство и да мога да ги вкарам тия въдици. Че за сега има само една и една ме чака друга, дето я изнамериха в някаква провинция до Москва. Тя ще дойде скоро и тя. Та ще имам две. Ай, че гепим, как няма да гепим, бе. Дай гепа! Тут гепа! Е, най-после, тая по-добре. Аре, Маро. Та жената, че излезне права и мала видение. А, глупо ти не говори.
Нищо не, тя си е за пускане. Ето го воблерчето, ето и как изглежда кутията, може да го видите на сайта. Да, малко е дълбоко за него тук, заради това нямахме успех на него, понеже е около 3 метра, той гази на 50 см метър. ЦЦ-то свърши добра работа тук, но за съжаление не успяхме да хванем нищо над килограм. Вече напече, адската жега е. Продължаваме да опитваме, нещо голямо направи. Може би риба около 80-90 см направи въртили около лодката, но не искаше да удари. Чакайте, обещах ви да ви покажа сонара. Ама ме мързи да го пускам, друг път ще. Чакайте поне да го анбокснем, да видим за какво става въпрос. Да видим как изглежда най-новия сонар. А иначе стария може да го видите на сайта, взел съм. Ей, найс бе. Супер е, брат. Има и тапа за нощно виждане. Пишете някой, ако ползва този сонар, много ми е интересно. Дори и за мирни риби, ако го ползвате, дали става за нещо и полезен ли е. Защото аз имам, обаче рядко го ползвам. Ползвам го само да видя температурата и релефа на дъното и до там. Ще го заредя и ще го пробваме следващия път. Пишете долу в коментарите, имате ли такъв сонар и за какво го използвате. Приключихме с това място, хора, сега отиваме да тестваме още едно по път, още едно гьолче в един на обяд, да видим дали изобщо ще излезе нещо и там и се прибираме, че ни чака дълъг път по тия диви места, не оцелихме, т.е. оцелихме риболов, но не хванахме това, за което сме дошли, очаквахме, че има някакъв голям монстър тук в нищото, имаш само някакви селскостопански машини, абсолютно никакви следи от други хора и други автомобили. Сега спираме, хора, до един пазар за риби. Штука 11 лева килото. Сега ще видим, ако има штука, ще купим штука и ще зарибим, защото никой не зарибява никъде с штука. Само да намерим штуци тук да се продават и ще вземем някой крок. Да не сме капо. И аз сега видим какво има. Сега ще отивам на още едно място да пробваме при да капотясаме. Оха, пастървички. Ей, тук има... А, и костенурк! Ай, мога ли да купим костенурк? Няма ли штуки, бе? Няма, но сега ще питаме човек. Е, шаранта. А, и амурчета, брат. И каракуда. Има всяка штука. Няма, за съжаление, штуки, един път видяхме такива 7-8 кила и този път се бяхме надъхали да ги купиме, хора. Обаче няма, греда. Хайде, отиваме да половим малко. Да. Е, гледай какво става, брат. Еба си филма. След лодката, ей, костенурка, брат. Ей, как изпуснах костенурката, детето щеше да се зарадва. Чисто его, движение, веднага. Good choice. Удар. Половин метър дълбоко. Как половин метър? 20 сантра. Е, тъйн Лъки Крафт Малас, къде ходеше отгоре? Мисъл, не точно, не е уолкър, ама ходеше малко под водата, разбираш. Като ЦЦ, ама гази на 1 сант под водата. Да. Вече час без риба, който си мисли, че штукарството е лесна работа. Не. Ще през пи джунгли преминаваме, само и само да получим един-два удара. Излизането от тук е адски трудно, хора. По-добре се намокра, защото тия клони са сухи и не могат да преминат. Малко. Патица луда. Как ме стресна. Ще пробвам и на другия гьол и ако няма две хвърляне и приключваме. Това е. Друг път за това време имаме по 5-6-7 риби. Сега нямаме удар, дори и подгонван. Ай, плитка ще се вижда. Мястото е мъртво. Днес определено не е деня хикс за штуки. Беше един страхотен ден, изпълнен с приключения, драми и обрати. Това е твичър и днешния риболов приключи. Нямаше и следа от штука. Може би по-късно ще излезат. Не знам, слънцето са отгоре, но и на другия гьол, който беше пълен с штука, пак нямахме кой знае какъв успех. Въпреки това успях да изкарам 5-6 риби. Общо изкарахме около 15 на риби, от най-голямата от които може би около кило една изпусната до лодката, която хвана гер. Иначе голяма града.
Ако излета ви е харесало и ви е било забавно с нас, ударете лайка, абонирайте се за още такива видеа и ще се видим скоро в следващото видео. Ако искате да подкрепите канала, може да го направите по два начина, или на twitchfishing.com, или като станете член на канала. Айде!